Всеки ден имаш хиляди мисли, често напълно излишни. Неща, които не искаш да казваш на никой. Главата ти избухва от идеи и планове. И постоянно спориш със себе си. Затова поеми дълбоко въздух и се издигни над мислите си. Огледай се и виж, ако нещо около теб е остаряло, минало му е времето. Не го обмисляй твърде много, а разпознай, че вече не е за теб и се отдалечи от него. И е страшно да тръгнеш към неизвестното. Но както казва Руми, тръгнеш ли по пътя, пътят се появява. Появява се и подкрепа. Ти си по-силен, отколкото предполагаш. И когато решиш нещо, нищо не може да те спре. Осъзнай, че сам си се затворил и че ти държиш ключа за освобождението си. Затова не се моли за някаква божествена намеса, а просто тръгни и виж как всяко нещо води съвсем естествено към следващото. Осъзнай, че всичко е игра и че когато се фокусираш достатъчно дълго върху нещо, то става реалност.